Продължава разследването след стрелбата и барикадиралия се мъж в Стара Загора. Двама мъже бяха простреляни с незаконно притежаван пистолет от 50 годишен мъж. След 3 часа преговори психолози на МВР убедиха барикадиралия се мъж в собствения му дом да се предаде. Прокуратурата и МВР установяват как са произведени изстрелите. Досъдебното производство е за опит за убийство. Станчо Желясков е лежал и в затвора и тримата участници в екшена са криминално проявени. Сега коментираме темата заедно с бившият министър на вътрешните работи Емануил Йорданов, който е на пряката ни линия. Здравейте, господин Йорданов. Добър ден. Какви изводи могат да се направят от вчерашната акция? Имало е и такива преди години. Този път всичко премина безпрепятствено. Психолозите на МВР са убедили 50-годишния мъж да се предаде в своя дом. Има двама пострадали. Към тях също има доста въпроси. Какво обаче е първото нещо, което така изниква за вас на преден план? Това, което ми прави впечатление е на базата на оскъдната информация, която имаме, че става въпрос за един конфликт между хора, които очевидно не са се съобразявали дълго време с изискванията на законите. Не зная дали двамата пострадали са от някаква колекторска фирма или са просто хора, на които задържание е дължал пари или пък са изпратени от човек, на който задържание е дължал пари. Тоест има въпроси, прощавайте, че ви прекъсвам, само да изчистим този момент. Има въпроси за вас и по отношение на двамата души, които са били простреляни. Лихвари ли са или са работили в легална колекторска фирма? Тези въпроси се позиционират от вчера. Имам някакво усещане, че дори така наречените легални колекторски фирми не са кой знае колко близо до закона. И това, което би трябвало да направи държавата, е да се създаде някакъв регламент, да има някакъв контрол върху тях, защото една част от хората, които събират дългове, са си чисти рекетьори и това не е тайна за никого. Това от една страна. Ако говорим за действията от страна на МВР, там виждате ли нещо, което повдига във вас въпроси? Или този път такава акция с барикадирал се човек въоръжен е извършена по правилния начин и по плана за действие в такива ситуации? Когато вследствие на работата на полицейските органи няма пострадали лица, издирваното лице е задържано, мисля, че всичко е било съвсем в рамките на закона, в рамките на правилата. Така че поздравления на служителите за успешно проведена. Не виждате някакви забележки към тях. Сега, другият, трети момент, който ми се иска да очертаем с вас в този разговор, е всъщност оръжието, с което е стрелял 50-годишния мъж. То е незаконно притежавано. Тук отваряме ли отново темата за незаконно притежавани оръжия? Контролът, който, не знам, може би според вас и да е занижен, вие ще ми кажете какво е вашето мнение, но имаме един човек, който факт незаконно притежава оръжие. Не само един. В България доста хора притежават незаконно оръжие. Колко голям е този проблем? Колко голям е този проблем според вас? За този проблем се сещаме обикновено, когато има някакъв инцидент с незаконно притежаване оръжие. И след това всичко се забравя. Аз си спомням преди много години, когато бях министър, мои приятели от парламента, с които бях работил в битността си на народен представител, ми говореха за това, че едва ли не трябвало да бъде либерализиран допълнително режима за притежаване и носене на оръжие. Аз бях точно на обратното мнение и ако имах време, при всички положения щях да се опитам да намаля възможността за притежаване на оръжие от гражданите, защото не виждам причина някой, който няма никаква нужда от оръжие, да има вкъщи цял арсенал от пушки и пистолети. Трябва ли да се започне темата през народните представители, промяната на закона? Как се решава според вас този проблем? Чисто законодателна ли единствено рамката или последващия контрол също е изключителен, изключително важен ключов момент, за да не стигаме до ситуации, в които постфактум, не като превенция, а след извършено престъпление, ние отново повдигаме темата за това каква част от хората в България на практика имат незаконно оръжие в дома си.
Очевидно е, че има нужда първо промяна на нормативната база и след това от съобразяване на административната практика с тези промени. Естествено, трябва да има много по-строг контрол. Служителите, които се занимават с него, трябва да бъдат много по-внимателни и много по-настойчиви в усилията си да доведат нещата до едно положение, съответстващо на закона и на обществени интереси. И последно по темата за незаконното оръжие. Може ли да ни припомните, ако сте наясно, към днешна дата как действа своеобразно, да го нарека, регламента за това един човек да притежава оръжие? Как се контролира? Какви са регулярните тестове, които би следвало да се правят на един човек, който иска и притежава оръжие? Кога се отнема това законно притежавано оръжие? Каква е рамката? По принцип, разрешение за притежаване и носене на огнестрелно оръжие се дава при доказана необходимост. Това въпрос е как се провеждат проучванията и как се оценяват данните, които са събрани. След това, когато лицето получи разрешение, през 3 години това решение, разрешение трябва да се подновява, като включително има и психиатричен преглед на кандидатите. Представят си и документи за това, че липсват заведени наказателни производства срещу него и че не е осъждано. Това е някаква, чудя се просто, това е някаква регулярна процедура, на която не се обръща внимание ли е това подновяване на разрешителното за законно притежавано оръжие? Как се минава през тези тестове? Доколко е наистина засилен контрол? Това се опитвам да разбера. Контролът, по мое мнение, е нормален. Просто на това, което мисля, че трябва да се засили, е контролът при входа, да го наречем. Първоначалното разрешение за тази. Добре, господин Йорданов, последен въпрос. Моля ви за кратък отговор. Какъв отговор от МВР очаквате сега покрай този случай? Какво още остава наясно в цялата тази създала се ситуация от вчера в Стара Загора? Какво трябва да научим? Какво трябва да разберат те? На къде трябва да гледа разследването? Защото в началото на разговора говорихме за двете страни. Едната е на този, който стреля. Другата страна обаче на двама души, които не е ясно какви са точно. Струва ми се, че ако може да се правят някакви изводи, които да се свържат с бъдещи действия, те трябва да бъдат свързани с поведението на двете пострадали лица. Благодаря ви много, господин Йорданов, за това, че отделихте от времето си и се включихте в нашия ефир. Емануил Йорданов, бивш министър на вътрешните работи. Сега